Пожар в гората. Две мишлета изгладнели, на пътека горска спрели. Седнали под цъфна от дрян, пръв продумал Мишуран. Ох, ужасно ми се хруска, горска гъбка на закуска. Ще закусим тук на сянка, с радост рекла Мишуранка. Огън ще си накладем, гъбките да опечем. И в престилката си бяла пресни гъбки тя набрала. Мишуранко дяволит, криел в джоба си кибрид. В гората всеки знае, с кибрид не се играе. Но мишокът вироглав непослушен бил по нрав. Драснал клечка, в шумка слуха, лудо пламъче раздухал, лумнали листа и клони, вятър листите подгонил и за миг край дряна стар станал истински пожар. В пушек слънцето се скрило, над гората се смрачило, свраката надала врява. Всеки сам да се спасява. На мишлетата горкичките парило им по петичките и видели не видели, в миша дупка се заврели. През гората по пътечките хукнали да бягат мечките, зайците и боболечките, а с дечицата си тричките Лиса бягала пред всички, но на крачка до потока път препречил им жабока. Ква, ква! Развълнуван рекал. Знам, че огън ви е пекал, стъпвали сте пожарава, но сега часът настава да спасим гората стара, заедно да спрем пожара. Бръмнал Бръмбърко тревожен. С две ръце дали ще можем? Ще успеем или не? Да опитаме поне. И веднага 10 жабки грабнали вода с шапки, трудили се и потили, малко борче угасили, катеричко свило пашка, плискал слешникова чашка, гарги, пъргави и ловки, хвръкнали с пълни човки. Баба мравка пък самичка возела в листо водичка, но пожарът се е растял с пламъци и пушек бял. Изведнъж открива трънка, някой спуснал жица тънка. Малко паяче висяло и крещяло. Ало, ало, номер 163. Старата гора гори. Изпратете от полето огнеборците. Прието, 2 коли ще са при вас. Точно подир 1/4 час. След минути преброени, с война включени сирени се задали по наклона 2 пожарни камиона. Шаро, Боби, Мурджо, Хари, кучета пожарникари. Цяла нощ със сетни сили, с мъркучите гасили. Но пожарът продължил, огънят не се предавал. Паячето пак крещяло. Тук гората, ало, ало, номер 165. Изпратете въртолет. Противопожарен? Да е пълен с вода. На часа козела бял с вертолета полетял, над пожара кръг направил, в дъжд пороен го удавил. Точно в този миг обаче, с опърлено мустаче, но доволен и засмян, се показал Мишуран. Мръднал нос и помирисал, на земята се кордисал, мляснал сладко с език. Църррр! Раздал се мишивик. Мишуранке, заповядай, с мене на закуска сядай. Гъбките за нас наречени, вече чакат ни препечени. Ще си хапнем до насита, свърши работа кибрита. Но на близката ела, скрита с враката била, всичко чула и разбрала, скочила и закрещяла. Яко и били сте, значи, истинските подпълвачи. Ще ви дам да разберете. И размахала крилете. Гонила ги 3 недели, ни се чули, ни видели.